Здравейте, предлагам ви два вида топли закуски с сирене. Като първата от тях са сиренки, а втората е гарниера. Необходими са домашно тесто, 500 грама за сиренките, сирене, масло и яйце. На края на видеото ви показвам рецептата и за тестото. Разделяме тестото на топки с еднаква големина. Разточваме ги. Намазваме с масло. Поставяме разточените кори една върху друга, като помежду тях намазваме с масло. И така, когато вече сме наредили четирите кори една върху друга, разточваме на една по-голяма кора. Намазваме с масло. Поставяме от плънката, която приготвяме, като смесваме сиренето с едно яйце. Навиваме на руло. Разрязваме го по дължина, което този начин. И оформяме сиренките, като разделим всяка една половинка от ролото на три части. Намазваме готовите сиренки с разбито яйце и печем на 180 градуса за 30 минути. За гарнирата са ни нужни домашно тесто 400 грама, сирене 200 грама, 50 грама масло и едно яйце. Намазваме ставичката с олио или с масло.
оформяме тестото в кръгла форма и го поставяме в табличката като с ръце го притискаме, да може да се разтеля по цялата табличка. Смесваме натрошено посредине с маслото. И ги поставяме върху тестото. Притискаме сиренето с пръсти, да може да навлезе в тестото. Оставяме да в таса за около 30 минути. След което намазваме с разбито яйце. Печем в предварително загрята фурна на 180 градуса за 30 минути. Желая ви добър апетит и до нови срещи! Ето и рецептата за домашното тесто. Необходимо са има за хляб, брашно, яйца, прясно мляко, газирана вода, сол и захар. Натушаваме маята, към нея добавяме захарта, едно яйце и разбъркваме. Добавяме малко брашно и леко затоплено прясното мляко. След като разбъркаме добре, оставяме за около 30 минути. Да може да отвои обема си, след което добавяме останалото прясно мляко, брашно, яйцата
масло, киселото мляко, и солта. Добавяме малко газирана вода. И от тук нататък само вече добавяме пресятото брашно. Да умесваме тестото върху кухненския плод. Замесваме меко тесто, след което го оставим да се почине за около 10 минути. И тестото е готово за оформяне на нашите сиренки и карниера.